Здравейте хора, аз съм Протокил. С мен ще играе Протокиля. Още една игра, чакай сега. Дай ми кирка. Ще ми дадеш ли? Каменна? Да. Че? Я ще купая. Чакай да ми. Ай пак да купаем така като тебе, чакай сега. Как трябва да го продължим? Само напред давай. Кол има в печката. Аз го взех. И къде? Мен. Ми дай. Нямам пречки. Ясно. Аз му. Но ти направиш. Отиваш ли? Дай. А така, ще ги пестим. Давай се напред. Че се загубих кирката. Тара. Трябва да добавим и този тунел по средата. Аз го купая. Ще натрупаме бати камъка. Така. Нали? И този епизод няма да бъде май толкова интересен, ама ще го прекараме в купаене. Така. Не това цялото купаене. Ми, кое друго? Чакай малко, взема да си направя стак нещата, давай. Ко правиш? Кой? Сама не ровня. Запуши ли го? Чакай. Чакай да го правя. Аз го закупиш. Спираме да купаем, виж колко изкупахме. Трябва ми един камък. Аз имам 30. Аз 64. Аз мога да направя 3 меча. Ай навънка някой премай. Ай за дърво. Ай не. Кой не бе? Правя си брада. Ама той камен. И така сходи за дърво. Бързо купаене. Без торчове. Колко ми високо стига, майко. Колко не стига, майко. Колко дърва ще ми трябва? Аз имам 9, толкова ми стига на мен. Аз имам 10. Наред. Падна. Саплинг. Трябва ми саплинзи. Аз имам. Посеем пред къща. Къде е къщата? Тук е. Саплинг, аз имам един саплинг за оранжево дърво. За какво? И аз имам за оранжево. Как? За какво така Тук бе? е само той. За това. Да, махни ги те звъни. Не чупил е. Отиде тук. По-хубаво. Що го закупаш, как ще влезнем вътре? Готово. Аз ще да крада храна. Ела в къщата. Овца! Направи врата. Как да влезнем? Оранжева дърва. Каква метажка ми
На яката, на Хевън. Ох, каска си направих без тиска. С кой е? С кожа. Аз сега да не ме прекъснеш пак от краденето на место. Кое? Нищо. Ово. Айде да си направим градинка, искаш ли? В този епизод барем нещо. Сега ще намеря колко. Имаме ли огради, имаме ли купавилки? Да, аз мога да се направя купавилка. Паяк! Паяка! Толкова светло време ще стои ли паяк тук? Уй! Как ме думна! Това тук как ще стои тук? Колко време вече? Намерих идеалното място за това. Добре, ама гледай сега и тебе един паяк да не те издумка пътя на мен. Айрън нямаме, бе. Какво трябва? Ми как си направим кофа? Без кофа? Имаш ли семена? Събирай. Как така? Не мога да направя купавилка, пък има бати работи. Всички работи. Вой! Аз отръгнах къщата. Ко? Ко направи? Въй. Аз намерих купчета. Да, аз ги пуснах като тръгнах къщата. Ето, аз имам купавилка. Изчакай, такой. Трябва да направя градки. Вместо да спим, ще купаем за айрон, чули. И после да дойдеш тата. Кога ще ни убият? Да. Чудо си. Ще не убият, бе. Врата има ли, бе? Да. Къде, бе? При мен е. Що тук сложи чак, бе? Къде? Ми там трябва. Градки. Откъде се това? Вой, да, ще ни трябва. И отиваме за айрон, айде. Имаш ли кол? Можеш ли да направиш? Факли имаш ли? Имам две. Мяре. Те тук имате, че тръгнем от тук. Да, имам две. Ма двоен ще тръгнем. Те малко, че водата е там. Айде, колко надолу? Айде, на малко надолу. Чакай малко се обаче. Чакай. Съм надолу. Чакай да. Айде. Не си толкова сбавен като бабичка да ме да става. Тъмно е. Не още. Тъмно е, не е. Капа се. Къде отида? Ето е тук. Само надолу ще пам до там. До тук, до мене. Сега, тръгай само Две. напред. Сега тъмно ли? Ето тук сложи, да. Точно на тебе си. Също малко. Щупи ли, бе? Тук. Също малко нямам кирка. И аз на червено. Да. Чакай. И грабала. Почвай тук.
Имаш ли кирка? Имам. Ой, нямам факла. Май сега се щупи всеки момент. Щупи се. Не. Това ли може от тебе? Да. Чакай, ще това е от тебе. Аз чам нагоре. Ай, щупи се. Чай, че съм гладен малко да опека. Пържоли. Колко имаш? Имам 2 пилета и няколко. Има чест да знаеш. Знам, да. Имам 2 пилета и няколко. Така. Трябва да изям едно всеки момент. Дай ми едното пиле, аз имам една пържола. Взимай си го, аз имам пържола. Къде има пиле? Това пълни 3 бучета. Юпи, ей. Пържолата ми е пече. Да, дължиш ми пържола. Моите. Дай ми я. Що ти дължа, нали аз си бях дал 2 пържоли? Не, аз не ти я върна. Ти ми върна 2 и аз още не се бях издал. Ай, лягаме. Има много монстъри около къщата. Много? Чудовища около къщата. Зомбите, които аз качвам на бой. Оставам си всичко. То спа. Да? Стига с този бой, бе, аре, бе. И аз запазя съм мисля, че зомбитата могат да чупят врати. Аре, бе, не мога да влезна. Да седна, да легна. Има ли много монстри? Ще скачаме. Да? Бе, какви чудовища. Ай, влизай, бе. О, крава. Кравата ме стресва. И хора, този епизод приключи.